Ограничени количества всяка година и всяка година се разпродават. Преди си мислехте, че е скъпо, но сега цената е ненадмината. Може лесно да се повдигне само с два пръста. Това е невероятно популярната риболовна въдица с марка Wave Tip. Няма да се счупи, независимо колко силно хвърляте. Поръчайте сега и вземете куп безплатни аксесуари, което прави цената невероятно достъпна. Високовъглеродният материал с матирано, неплъзгащо се покритие на дръжката е много удобен и няма да се уморите дори след дълъг риболов. Цветът на тялото на въдицата преминава от тъмно-зелено към цвят макарон. Тя разполага с метален пръстен, устойчив на експлозия, отпред и водоустойчива метална капачка. Всяка секция има канали против заключване. Стената на въдицата е много дебела и се предлага с плътен връх. Няма да се притеснявате, че ще я счупите, дори когато ловите големи риби. Ако и вие обичате да ловите големи риби, тогава определено заслужавате да притежавате тази въдица.